Здравей, България! Йордан Лечков ни е на гости. Добре дошъл. Как си? По няколко теми ще си говорим. Благодаря, добре. Какво става с теб извън? Скоро не си ни гостувал и затова... Ако изглеждам добре и на зрителите, значи съм добре. Добре, ще ни кажеш малко по-късно. Първо впечатленията ти от откриването. За да почнем с световното, с футбола, с твоята страст, с твоя живот. Видя откриването. Изключително голям форум и мисля, че в началото трябва да се каже, че е наистина много голямо постижение за всеки един футболен човек да участва на такъв форум, както играчи, треньори, ръководители. Говоря от опит. Москва е хубав град, въобще Русия ще има доста преживяване, предполагам, да носи само положителни. Може ли прогноза? Стоичков каза, Аржентина ще бие Франция на финал. Своята прогноза каква е? Избягвам прогнозите, но мисля, че фаворитите могат да така. За мен Германия се остава фаворит. Германия? Да. Франция напълно естествено. Това са с Испания трите отбора от Европа, които са така или иначе фаворити. Аз ги разделям така. Южна Америка, Бразилия и Аржентина наистина са смеси, са силни. Уругвай също не е за подценяване. В Европа си има други отбори, които биха могли да бъдат някаква изненада, като Белгия, например. Азиатските отбори, както видяхме вчера, нямат много класата на тези другите. Вчера видяхме 5 на 0. Русия срещу Саудитска Арабия. Самите руски момчета го дължат на едно, че от гледна точка на домакинството, така и на своите запалянковци. Опиши ми как гледаш футбол, какво има около тебе. Понякога има табуретка, краката се слагат, бира, някакъв чипс, мълчи се, усилва се. При теб как изглежда интериора, обстановката? Вчера къде беше по време? Ами, може би ще ви изненадам, аз и друг път съм казал, аз гледам футбол с гръб към телевизора. Е, глупости. Как с гръба? Не гледам много футбол. Почти даже. Гледам само националния отбор. Е, вчера слуша ли го поне? Мернах в новините, примерно мернах резултата. Наистина, това е факт, който е покрай мен и моите близки знаят, че аз мачове не гледам. А защо това? Както играя футбол е така. Може би пренаситеност, може би няма... Към днешна дата е такъв вече придобит рефлекс. Може да се каже, да. Но наистина, ако сега някои мачове така от Шампионска лига, както и сега, което ме попита, ако има сериозен финал, например Франция, Германия, не знам какъв е потока даже. Ще гледат, ако е така. Ще погледна, айде от любопитство. Сметнахме преди малко 25 години от 93-та. Това е матча срещу французите. В Париж срещу французите. А от 94-та от световното колко са? 24. 24 години. Тогава, когато гостът беше българин, когато станахме четвърти в света, защо, задавал ли си въпроса през годините, защо после нищо не стана? Нито се появи ново поколение, което да върви в тая посока? Може би се вдигна много високо летвата. Не трябва да... Въпреки, че си мислим, че сме най-футболната нация, не е така. Прекалено малка държава сме. Наистина имаме традиции. Но... Виждате, че много неща се промениха въобще в световен мащаб. Ето, пример, мога да дам с Германия, Франция. Натурализираха доста чужденци. Ние не сме толкова голяма държава, ако както излизат млади хора, даже чувам и виждам, че се реализират в Америка, в Европа. Имам момчета, които са емигрирали, там се развиват. И не на последно място, за мен най-важно, че все по-малко младежи, деца, не само във футбола, но в спорта, така, стигат до едно ниво, ако постигнат нещо малко, се задоволяват. Нямат, може би, този хъс, който ние на времето имахме да се докажем, защото пред нас това беше предизвикателството. Едно, че бяха нови времена, демокрация, в чужбина много трудно се налага човек. Така. Просто самите качества на футболистите и на играчите тогава бяха много по... Защото си имаше някаква традиция от малки, по-големи и така нататък. Школите, треньорите бяха добри. Много са нещата, навързани са. Няма рецепта. Но за мен най-важно е желанието, ако един човек иска в този глобализиран свят, всеки би могъл да се реализира, както споменах.
А години по-късно, след тези златни времена, Йордан Лечко влезе в политиката. Към днешна дата съжаляващи за тези периоди. Аз помня, може би преди 8-9 години е било. Идвах в Сливен, тогава започнаха проблемите с правосъдието на Йордан Лечков. Имаше едни яйца, хвърляха навън, служители на чистотата правиха протест пред кабинета. Ти не искаше да слезеш долу, качвах се за интервю горе, после пак слизах, за голяма, пак ме замериха с яйца и не сам. Съжаляваш ли за тия периоди? Не бих казал напротив, точно обратното, съзнателно. Аз съм и смятам, че това е най-адекватното решение. Човек, който е успял в чужбина, спечелил се по честен начин парите, доказал се да се върне в България, да покаже това научено, което е научил, това, което е видял. Напълно естествено, и друг път сме говорили с теб какво става в нашата любима държава. Има много нередности. За мен, аз съм го казвал и друг път, може би ще втъщам много хора, но все още сме посткомунистическа държава, само на документи се водим демокрация. За голямо съжаление, казвам, е така. Но трябва да има повече такива. Ето, зададем въпроса, защо? Как да върнем Гришо Димитров, примерно, в България? Какво му предлагаме? Не, че ние сме изрядни. Няма прекаление светец и Богу му не е драг. Нали? Така се демокрация казва. Само на хартия, така ли? Общо, взето е така. Заради... Аз ще ги сверявах. 28-те досъдебни производства и 6-те дела срещу теб. Ето не беше тогава, беше една такава тенденция, вълна, не само срещу кмета Йордан Лечков, беше срещу всички кметове, ако се връщате назад. Да, и се поизчистиха тези кметови, които общо взето бяхме от първите кметови, които, може да се каже, независими. Водехме добра политика. Тоест, че... Аз до сега не съм чул да съм бил неуспешен кмет. Напротив, точно обратното. Както и се доказа, е видно. Ако сме в тази Германия, която аз познавам и съм живял, или Франция, аз искам от нас да накопаците де факто. Няма човек, който да носи пряка отговорност. Скоро го гледах по вашата програма в някакви други предавания. Прокурора няма лице. Де факто аз съдя и съм осъдил да накопаците в България. Да припомня за зрителите, ти и друг път си ни гостувал, сега е минало на последна, на трета инстанция. На трета инстанция. Едно от делата, които ти водиш срещу държавата заради... Срещу прокуратурата. Срещу прокуратурата. По 500 000 искаш, с всяко едно от 6 ли са? Да. А колко са приключени до момента? 30 сега са приключени до сега. Те не дават най-голямата сума е тази. Намери се един съдия, който е по-смел на първа инстанция и общо взето се потвърди на другите две. И тук е момента да кажа, че... Колко си осъдил България по това последното дело? 57 000 лева. България, не прокурора. Прокурора лично не. Mm-hmm. Затова спомена Германия, защото там се носи лична отговорност. А колко още дела има такива? Още три. Другите да, три пак са... Но много бавно се точат. Вижте, минаха вече 7 години от всичко това, което приключи. И ние продължаваме бавничко да се борим. И наистина тук искам да натъртя на това нещо. Ако е една нормална държава, ето, в една такава ситуация не 500, 50 милиона да поискам, ще ми бъдат дадени. И присъдени. Не дадени, защото те не са дават, те са присъждат. Чувстваш ли се жертва над въпросния прокурор или на нито системата? Искам да, или... Нито искам да бъда съжалявам, смятам, че съм доста силен характер, нито пък се чувствам ми жертва. Да са живи и здрави тези, които са го поръчали, защото то се става въпрос за поръчки в България, както е видно. Всеки ден излъчвате някакви такива предавания. Какво мислиш, че се е случило към днешна дата? Много пъти сигурно си мислил, след като казваш, тогава имаше тенденция независимите кметове да бъдат елиминирани. Това го твърдиш, защото казваш не да, само да, моят случай. Да, така го виждам. Е такъв. Какво си мислиш, че е станало? Кой те е поръчал? Как е имал способността? Аз съм го казал в стара. Няма смисъл да се връщаме, наистина. Пожелавам им безсмъртия на тези, които са го поръчали и на тези, които така или иначе са го изпълнили, те са си в иерархията, вече постигнали, назначени са на своите постове. Точно това имах предвид с зависимости, когато съм бил и друг път при вас. В студио съм го казвал. В България, за голямо съжаление, всички сме в някакви зависимости. Аз определено съм в много малки. Кажи сега за футболния съюз и за това, на което сме свидетели на терена българския. Имаше много случаи, не си ги пропуснал, сигурен съм, на насилие по стадионите отново и отново и отново. Ами, едва ли ще... Даже децата с свастики да, имаше. Да, да. Не съм ги пропуснал, наистина. Едва ли ще дам точната рецепта.
Мога да дам пример с Испания. В Испания наистина е празник да се отиде на матч. И в другите страни, нали, но давам най-добрия пример. Там поне аз това съм наблюдал. Има ги наистина в всички държави, но са много редки тези случаи. Тук е момента да вмъкна. Това всичко, което си говорим, е поради липса на респект от органите на реда, на държавата. И така се преплитат нещата. В семейството, на училище и така нататък. Сега тръгваме в една социална насока, която наистина там е доста сложно. Но... Имаше и някакви мерки, дали с проверки като на летище да се влиза много по-бавно и много по-трудно. Ако се налага, да. Дали всеки да има запазено място, билета, да знае 2 месеца по-рано къде ще седи, може като би, в да, самолет. Може би това е правилно, наистина така. За да се научи, както на времето, така казваме, крадяха се чистачките и вече спряха се крадат чистачките. Може би това е наистина така, както е сега в Москва, от поради мерки за сигурност, всеки си знае местото, номера, даже гледах... ID карти, може би, но ето пак е свързано с инвестиция. Първото, което е нашите стадиони, нито един не отговаря на изискване така, както трябва да бъде. И вече чух спор, кой да даде парите за тази инвестиция. Да, той, още преди да се каже Б, вече въпросът е кой да не даде парите. Ами доста публичен ресурс се пръска наляво и надясно и се пилее. Мисля, че почти на 98% тия спортни съоръжения се правят от държавите. Mm-hmm. Затова, че трябва в тая насока наистина да се помисли доста сериозно. В крайна сметка това е някакъв приоритет. Здрав дух, здраво тяло. Ако няма спорт и да се създадат условия за спорт, въпреки че са много подобрени условията, нали, понеже така ми беше зададен въпроса, когато трябва да се отговарят, трябва да се казват тези пропуски. Няколко думи за... Аз началото те попитах, ама то много на остро беше като за добре дошъл. Как ти преминава един твой ден? За твоите почитатели е важно? С какво се занимаваш в момента? Бизнес ли си въртиш твой? Аз, например, нищо не знам. Ами да, последното, което помня, бяха тези неприятни скандали, да, от които си излязал вече. За голямо съжаление, освен футбола и с съдебните саги. Да, и до там. Как ти преминава един ден? Ами, как да ми преминава? Имам едно хубаво куче, немска овчарка. Общо взето се гледаме двамата, спортуваме с него. Доста съм активен в... имам си градинки. Освен семейния бизнес напълно, естествено, който така иначе се ръководим. Семейно казах. И... лежерно. Дълбоката провинция има и положителни страни. Спокойствие. Да, хубава храна, хубав алкохол. Хубава храна и хубав алкохол. Добре, много ти благодаря. Йордан Лечков ни беше на гости. Поговорихме си абсолютно спокойно и свободно, надявам се, по доста от темите. И той се продължава и с съдебните битки. Чисто информационно за нас това вече... е повод да се видим. И да чуем и други неща, разбира се, и свързани с световното, което с удоволствие ще гледаме. Има достатъчно срещи. Все пак е самото начало. Цял месец е емоцията, затова аз наистина го казах. И се радвам, че ето това е едно от нещата, които на демократите, че много хора могат да отидат на такъв форум. Само да. За това трябва да сме доволни. Много ти благодаря. Йордан Лечков, здравей България.